Здравейте, приятели, аз съм Дени. Аз съм Ива. Аз съм Меги. Аз съм Георги. Аз съм Преси. Аз съм Алекс. И ние сме каста на проклятието и много благодарим на Вузафа, че ни позволиха отново да снимаме тук. Станаха много готини кадри, надявам се епизодите да ви харесват. Както винаги, сградата също е уникална. Имахме голям избор от сетове, на които да се развихрим и да си включим въображението, така че не забравяйте да ходите и да гледате нашия сериал Проклятието всяка събота от 10 часа в YouTube под Unboxing Unlock и пау!